Първо искам да поздравя колегите от Възраждане, колегите от ПП и ДБ и БСП за новата коалиция заедно с ИТН. Те му улесняват много, че повече няма да има въпроси. Нито за ДПС, нито за ПП, нито за сглобки. Аз мисля, че поне 5-6 служебни правителства ще се изредат още. Но ще направя нещо, което ще запозная всички евроатлантически партньори днес. За да може да стане ясно защо ползваме България заради тези хора. Само руски газ, само руски петрол. Защо? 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 Ето мотива на господин Петков за запалянето на този жилище. Че напил економика по... Къде беше? Член 49. Ето къде не го виждам, но както е. Член 48, алинея 5. Вижте какво има в този член, алинея 5, за което му се иска оставката днес. Проект на решение относно необходимостта от предоставянето на нова сграда на Конституционния съд. Второ, проект на решение за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Народното събрание. Закона за съдебната власт. Слушайте ли? Тези лицемери. Аз няма да ги обиждам на други. Точка четвърта е била законопроект за изменение и допълнение закон за контрол по прилагане на ограничителни мерки с оглед действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украина. Затова Росен Желязков го приеха на крака в украинския парламент. Срам за колегите от ДБ. Срам. Още по-голям срам, че вчера те на комисия не подкрепиха пенсиите на репресираните, избити по лагерите. Голям срам. И вече си обяснявам и Терзиев на държавна сигурност, и Молодев и всички. Но продължавам с точката, по която му искат и затова са заедно с Възраждане. Затова са заедно с Възраждане и БСП. Проект на решение е за предоставяне на допълнителна военно-техническа помощ за Украина. Затова ще пада Росен Желязков. Той, ако е, веднага трябва да си тръгне сам, не трябва да ги чака тази нова сглобка да съществува. След това, закон за защита на домашното насилие в тази точка. Росен Желязков е виновен, че е вкарал тези точки да могат да се гледат бързо, бързо, бързо в парламента. Сигурно има и други, но няма ви губа времето. Така че, честита на новата коалиция, за която искам да спрете повече, ме питат Възраждане, честито. Ние се отървахме от ПП. Честито на Възраждане. Честито им. Честито на колегите от ИТН. Всичките им приказки срещу ПП ги видяхме в зала вече. Разбира се, на ПП и ДБ, които си намериха нови партньори. Ние ще бъдем една достойна опозиция. Надявам се обаче народа сега да види всеки какво прави и да ни подреди така, че подобно нещо да не се случва. Благодаря! Ако сте в опозиция, обаче Борисов, с ДПС, как виждате бъдещето? Това беше изказването на Борисов, който завърши с поздравление към новата коалиция, която той съзира в контекста на исканата оставка на Росен Желязков. Обединени БСП, Възраждане, ИТН и ПП, ДБ, каза Бойко Борисов. Сега